Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя YouTube канал. Сега отиваме на тренировка. В Пловдив сме на лагер. За влога. За влога. Преди малко станахме, закусихме. Не сме станали преди малко, преди много станали. Преди колко? Преди 6-7 минути. 2 часа. Добре, станаха преди 2 часа и сега отиваме на тренировка. Гледайте какво става, целият отбор. Отваряй нещо. Кръза на спали? Не. Знаех си. Само За влога. много ни се тренира. Да. Хаштаг умирам от внимание. Хаштаг бронзата. Бранзи. Тренирам на това място е тука. За влога. Данката. Ето ги тук сме и наредили всички тренажори. Ето тук е някой много потиснат гребе, сигурно филката. Може ли препаратчето, бе? Може, разбира се. Muchas gracias. Wish your girlfriend was hot, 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 hot. Мерси, братле. Сега сигурно гласих на компютъра, цак. Сега ще... I'm Batman! Искам да знам дали ще гребе на вода. Много ще стане късно, Тренировката е 4 по 20 минути равномерно. Често казвам, очаквах да е нещо интервално и по-късичко, но обаче е екстра чай, че тялото тук. Трябва да нагласим компютъра. Стойте, бе! Интервал с available. Си най-бавният човек. Time. Чакайте. Интервал с time. През колко са? През 5. Ето нагласих. Ай! И гребем. И си гребем. И има 60-80 минути си греба. Къде е? 70 минути греба. Си да размисля живота. Парите са ми. Свършихме първото. Ма нещо много бавно минава. S8. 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 It's up to you. Свършихме второто. Малко по-добре мина от първото, ама пак минава бавно. Изпотих се много. Държим един среден пулс. Днешка не покай такива знаци, че ще ме бавнат да врат. Свършихме третото тук що. Добре, минава. Още едно и се тръгваме. Stay hard. Какво ще кажеш? Добре върви. Маля, ако знаете какво слушате. Тя не може да обиди.
Приключихме четвърто тук що. Сега ме да разпуснем малко. Разтягаме и тръгваме. Изплатил съм се малко. Ама добре се чувстваме. Отиваме към Хеброс да разтегнем малко. И както треньора ни е учил, 500 студен, готов. След тренировка трябва да имаш задължително един протеин. Това е Big Shield. Уау! Много велосипедни алеи има, бе. А ние до сега тренирахме в тази количка е тук. Ето и гръбната база. Много е сериозен национален отбор, много е сериозен. А ето е там колонка. Приключихме тук що с разтягането. И както винаги нешката не спря да ми дава зори, да досажда и да е бах ти гадния приятел, както винаги. Вижте ги гълъбчетата. Гълъбчета! Опа! За влога! И я гледайте колегите. Къв бицепс бате. Това е специално за елянката. Хора, днеска обяда. Не е добре. То 3 пъти го казах. Брат, Марион, какво ще кажеш за обяда, бе, брат? много ми харесва, брат. Мисля, дигна скандал. Супата е много хубава, обаче супата е топчета. Това е любимата ми супа. Любимата ми супа, но обаче това не ми харесва. Сигурно си. Кое? Между другото, вече имаме спортен психолог и днеска ще ходим, ще се запознаем. Решиха да отиваме да вземем по един гирос, защото обяда беше много слаб. Това е истината, бат. С Илянката сме на романтична вечеря, бат. Хора, таман се изкъпах. Сега лягам да поспа малко, че много ми се спи. Днес какво става, бе, брат? Не виж, че спа, бе, човек. Хора, още със ставането трябва да имате един протеин до себе си. Big Shield. Аз сега отивам до другото става да си направя. Защото трябва много протеин, само протеин. Кинезитерапевт, Криската. Здрасти, Криска. Добре. Сега ще ви покажем тук какво се случва. Значи, дами и господа, тук Криската саме замазва с... What? Bro, what are you talking about, man? Замазва. С какво е това, Криска? Масажен крем, бе. Масажен крем. Криска, може да кажеш две думи за дълбоко тъкания масаж? Не, брат. Okay. Добре. Чай. Цък. Ще направим... Магията, брат, как се случва? Къде се случва магията? В, как беше, младежки център в Пловдив. Брато, за влога искам да запомниш, че винаги се снима ето така, брат. За влога, ето. Ето, това са ведузите след Опа. масажа. Ще покажа какво правя. Миеме гроздето. Сега ще нарежем помелото. Хора, тук ще бях до билата. Все още съм в билата, Си взех някакви прости райсъп и айранче от полезния вкусен скъп чипс и едно айранче. И сега ще ходя до мола да си купа, колкото и странно звучи, лист за рисуване и някакви цветни моливи, защото няма. Добро, ето ни в мола и книжарницата е отворена. Супер. Хора, взех си нещата. Се чувствам малко като малко дете. Но, пък сметка на това, сега ще почна да си рисувам свободното време. Ето го, хора.
Е, тук е, сега ще си вкарам да си напиша някаква картинка, да си рисувам. Ето ги нещата и почвам. Enjoy! Хора, значи вече почнах леко да отцветявам. Накрая свърших. Тук ще влезнах да си изкъпа. Готов съм за лягане, че вече е 10 часа. И ще ви покажа какво съм направил. На мен по принцип страшно много ми харесва. Това е крайният резултат. Доволен съм как се получи. Отделих бая време днеска да го направя това. Но днеска беше много хубав ден всъщност. Тренирахме, отидох, починах си малко, после рисувах. Бати кефа. И сега си лягам. Ето го леглото. Приятели, благодаря страшно много, че останахте до края на това клипче. Ако ви е харесало, моля ви, ударете лайк бутона, абонирайте се с камбанката. Задължен съм да ги казвам тези неща, затова ги казвам. До нови срещи, всичко най-хубаво пожелавам. Убивайте машини!